Здравейте всички, аз съм Слендър Гейм, тук при мен е един приятел и сега ще играем минигеймс. Аз съм Зиоплей. И това е първи епизод от минигеймс. И сега ще щупа блока. Така. Какво? И сега ще почнем коя игра? Сплек. Сплек. В Flower. това където стартва. Мъшро. Луден мъшро. А, не. Това стартът е вече игра. Не. Лоби. В Flower. В Flower, да. Добре. Потом. Ела на джъмпа. Да го минем. Къде си? Ела тук. О, сър. Така. Аз съм го минал. Целия. И аз да яма. Не искам да го мина докато почнат. Сак. Може да минаваме джъмпа на Hunger Games. Той е доста готин. Знам го. И Нищо. обратно. 20 секунди до сплека. Чакай. Той ще го тронем, да му лагне. Прескочих всички. Ти си геймър. Аре, почвам. 10 секунди. Да, трябваше да кажа IP, ще бъде в описанието. Ей, минигеймс. Бързо, долу. Да, сетих се. Аз съм за тебе. Ще пазя, ще прикривам. Ето те. Мале, ако стъпара то прежърпа и лошо ще ми се случи. Аз съм горе. Аз не можах да се стрелям заради Умирай, това. падни. Аз падах. Ама аз те ударих, човек. Аз съм най-отдолу. Къде да се скря? Няма къде. Аз съм най-отдолу, така. Целият екшен, после трябва да ми кажеш. Мале, тук един го тровам, човек. Да. What the fuck? После трябва да ми кажеш името ти да гледам. Slender Games. Аре, падай бе, човека с яйцата. Падай бе! Ти ли го бутна? Кой дали съм бутнал? Ей, няколко. Аз убих. Аз ги бия. Изкажи после Hunger Games. Аре. Survival Games. Това арена 4 моята любима арена. Айде, мри. И няма да умре. Аз съм дофрил. О, кокошка! Виж! Какъв съм? Имаше беба кокошка. Долу сме всички по мене. Виж, аз съм за тебе, спокойно. Виж го сега, ще го трона. Не би мене, умник. Ева, то там ще го трона. Ще отида при него от трона. Аз съм... Опа! Плегън, Бегай! Падна ли? Майко. Само си то. И то падна, човек. Арагон Спарко. Пак ли победи? Да, пак победих. Хайде! Survival Game! Добре. Кой текстър си? Кой е тука? Кой е този пага? С кой текстър пак си?